Lexion 1. Сменям се, Германия. Само преступай. Там само тебе те чакат. Аз не мога ли, щом другите могат? Не мога да дам препоръка на криминално проявен. Какво искаш? Да вие децата. Момчета в емблеми, са без пари проблеми. Лакти, палки, земи, погледи. Какво ще трябва да прави, излиза грешно? Като мани я трестеми.